Мирослава Рогова се казвам, от град Добрич, село Котленце. Ние кравефермата, тя е семейна кравеферма. Имаме малка мандра по наредба 26, от която произвеждаме всички млечни продукти в малки количества. Те са бутикови продукти. Съпруга ми се занимава изцяло с земеделието. С магазина, който имаме в Добрич, имаме фирмен магазин. Майка ми се занимава с клиентите, които са във фермата. Обръща на всеки внимание. Тя се занимава с обяда, с вечерята, което е много важно, с уюта в дома. Дъщеря ми се занимава с документите. Аз отговарям по-точно до сега с доенето и с малките теленца. Като отскоро вече сме на работно доене, изцяло гледаме да роботизираме фермата, защото липсват кадри. През 2016 година бяхме виждали в чужбина вече роботи. Аз като дояч специализиран във фермата, честно казвам, в началото си мислех, че не може да бъде една система, докато човек не пипне, не ми изглеждаше така надежно. Отидохме в Германия и там видях и се убедих. Всичко е по-точно, качествено и се прави по един и същи начин. Ето, тук чакат нетърпеливо да влязат да се издоят, което е много важно, че те самите искат да бъдат доени, да се дадат млякото доброволно. Нашите клиенти изцяло са семейства, които държат на качествената храна, добита от истинско мляко. Ние за това и отглеждаме кравите от малки при нас, още от самото раждане, като се съобразяваме от мънички да са здрави, подготвяме тяхните стомахчета, нали, да добре да обработват храната, за да са продуктивни като крави. Да станат едни чудесни екземпляри, които да са после рентабилни за стопанството. Изцяло започнахме да ги лекуваме с билкови препарати, премахнахме повечето антибиотици. Най-големите трудности са да събереш един екип, защото каквото и да искаш да направиш, в който и да е бизнес, нямаш ли екип, абсолютно нищо не се получава. Преди много години баща ми беше клиент на друга банка и поискахме пари, за да можем да завършим изграждането още на фермата ни през 2003 година. Но там не получихме много добри отзиви, просто беше много трудно и в този момент ProCredit Bank се намеси. Срещнахме наистина голямо разбирателство и до ден днешен от 2003 година друга банка ни поддържаме. Можем да разчитаме на тях, ето както искахме кредита, който беше за роботите. Те ни предложиха, понеже робота е зелен кредит, изграждане на фотоволтаици, което беше много добър проект, защото ето сега ние сами нямаш да се сетим, но когато ето той е инсталиран, в момента много добре си помагаме на фона, който е в момента с поскъпване на тока. Те си имат фирма, ProCredit организират всичко, ние само даваме съгласие и сега плащаме доста нормални сметки. Винаги са белезват гърба ни като средства, като всеки проект имаме много, около 5-6 проекта имаме почти през година по 4.1 европейските програми. Винаги с една дума, когато сме го решавали, много бързо се отзовавали. И даже от бизнес партньорите ни, с които сме осъществявали връзка, са били много учудени, че плащанията са ни много бързи. С ProCredit сме един добър екип.